както обичам да се шегувам, има ли луби? Скъпи приятели, за мен е чест и голямо удоволствие, а и голяма отговорност, защото тази статуетка, която сега ще връча, е за изпълнител на 2009 година. Това е една голяма отговорност. Изпълнител се става с песен, изпълнител се става с вашата любов, изпълнител се става с постоянство и с много работа. Той има хитове, има вашата любов, аз му пожелавам много постоянство, много труд и много работа. Нека да видим номинираните обаче. Номинации за певец на 2009 година. Борис Дали. Илиян. Константин. Милко Калайджиев. И... Силно! Ей, много познавате! Радвам се, че не можете да бъдете манипулирани. Радвам се, че вашата дума се чува. И най-хубава наградата, когато е давана от публиката. А това е Илиян! Поредица от хитови, самостоятелни и дуетни песни. Повече от успешно участие в националното турне «Планета Дерби 2009». Многобройни участия в страната и чужбина. Безспорно, 2009-та бе най-успешната година в неговата кариера. Илиян го няма! Посрещнете с оваци. Няма го. Певецът на 2009-та година. Илиян, некой го е вързал! Илиян. Приятели, Илиян е вързан, някой го е вързал. Обаче... Аз знам кой, вие двама. Не, глупости, не. Така че, кой ял, кой пил. Ние сме тук и сме доволни от това нещо. Певец на годината е Борис Дали! И Кълцето! Браво, че Илиян е вързан! Мерси! Дайте ни наградите! Абе, нали знаеш, че без мене не могат да бават? Както и аз не мога да си. Как се отвързава? Едно момиче. Балета. Аплодисменти за Илиян! Не знам, на много хора трябва да благодаря тази вечер. Да благодаря, разбира се, започвам от моите родители, на майка ми и на баща ми. Да ми са още дълги години живи и здрави. Разбира се, отново на моите музикални продуценти, Мария Митко Димитрови. Внимавай, че Евгений Минчев облиза микрофона. По-далече. На всички текстописи, на всички аранжори, всички творители, които съм работил през цялата година. Искам най-специално да благодаря на Георги Куртев и на Цецо Спасов за най-големият хит «Ти си яка като балка!» Имаме една изненада. Очаквайте новото трио. Бате Коце генерала. Илиян, разбира се. И Борис Дали! Трио Бик! Трио Бик, да. Ти ще си взимаш ли награда накрая или няма? Не, аз наградата си взема. Айде да ти я връчам! Честито! Извинявам се на всички, но тази вечер наистина няма да мога да пея, защото много ме боли гърлото. Сериозно, не се шегувам. Затова искам да ви помоля, ако може ви да ми изпейте топалка, аз ще изиграя. Само припева. Айде! Ти! Годишни музикални награди на телевизия. Или момичета, ето ги номинациите в категория Певец на 2010. Но ти си толкова секси парче, и все към теб ме плече и влече, да ти го кажа, че има мъже. Всички цветя на света, искам да ти подаря. Йо, стига си ме празнила, йо, стига си се правила, йо,
Напрежението наистина е голямо, защото това е една от най-оспорваните категории тази вечер. Титлата на певеца на 2010 година ще бъде връчена от жената, която е печелила титлата певица на годината цели 4 пъти. Вашата любимка Преслава! Певец на годината, тренирате повече и така състава певец на годината. Нали, Коце? Това е най-голямата награда за мене. Едно много голямо признание от всички вас. Благодаря ви наистина, благодаря на моите музикални продуценти, на Мария и на Митко Димитрови за страхотното разбирателство, както разбира се и на Жени Димова, една моя любимка. Не ги правите тези работи! Благодаря на всички, бъдете живи и слави! Айде сега! Йоу! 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 Твоя поглед е оле-ле, майко! До момент. Наградата за певец на годината досега е била притежание на 2002 година Магапаса, 2003, 2004 и 2005 година Веселин Маринов, 2006 и 2007 година Константин, 2008 година Миро, 2009 и 2010 година Илиян. Готови ли са да разберете кой ще бъде номер едно през 2011 при мъжете? Имайте още малко търпение. Нека видим номинациите. Певец на 2011. Номинации за Борис Далив, Веселин Маринов, Илиян, Константин, Милко Калайджиев. За да връчи тази награда, поканихме една певица с 25 годишен бляскав стаж на сцената. Една певица, която знае какво е да си първи и знае каква отговорност е да си на върха. Тони Дачева! За мен е изключително приятно, че точно на мен се пада честта да връча тази престижна награда на певеца на годината. Кой мислите, че е? Един чаровник, който набра много за кратко време голяма скорост. Илиян? За трети път статуетката певец на годината е в ръцете на Илиян. Ние му пожелаваме и през 2012 да прави хубави песни, с които да защити тази титла. Не знам откъде да започна наистина. Първо искам да благодаря на моите музикални продуценти, на Мария и на Митко Димитрови. Аплодисменти за тях, защото винаги са зад мен и ме подкрепят в абсолютно всичко. Искам да благодаря, разбира се, на моята бъдеща съпруга, на Бела,
която много-много я обичам, на моите родители и разбира се на всички мои фенове. Я да чуем колко сте шумна тази вечер! Силно! Кой става това вечер? Много се бъркаме, човек. Не знам какво да правя. Благодаря на всички текстописти, разбира се, които са работили с мен, на всички композитори. Росене, погледни към мен, ти пратя една целувка. Обичам те много. На Иво Гудката, разбира се, Иво Молов. Благодаря и на него, на всички вас. Ей, момиче! Аз не приличам! Така иначе си запомнят.